Приятели, здравейте! Намирам се на едно много красиво място. Параклис, Света Богородица, над село Новаково, община Асеновград. Това е един слабо познат, непопулярен водопад, който обаче е много красив със своя пад и на времето тук дори е имало воденица, за която разказват местните хора. Нарича се Света Богородица заради това, че масово тук в Родопите, когато нещо няма свое име и се кръщава на някакъв обект, който се намира близо. В този случай тук се намира и Параклис Успение Богородично и затова Параклисът се казва Света Богородица. Сега ще минем. Марията прави снимки. Сега ще минем по мостчето, което е изградено до преди няколко години. Тук мост нямаше и се прескачаше реката буквално от камък върху камък, но сега има място, по което спокойно да се мине. Ето водата започва да прави своето спускане надолу в дерето и там след няколко каскади се образува и водопада. Преминавайки от другия край на тази река, която в момента има доста вода, тъй като ние използвахме момента да дойдем в подходящо време, тя отводнява северните склонове на Сини връх и към момента в нея има много вода. Наистина това е най-подходящото време. Следете, ако сте така любители на водопадите, времето, в което снегът започва да се топи в ниското и след 3-4 дни имайте предвид, че спокойно вече може да се качвате към по-високото, за да видите красивите водопади. Ето го и него. Но ще се опитам да сляза фронтално срещу него, тъй като слизайки до него няколко пъти съм се сблъскал с доста стръмна пътека, особено сега има и сняг. Но пък ще направя всичко възможно да ви направя свидетели на неговата наистина на голяма величественост и красота. Отдолу има едно малко параклисче, подобно на бетонена кутийка, но тук горе големия Параклис Успение Богородично. Виждате, дори едно дърво е паднало от задния край върху покрива. Но вероятно местните хора ще го оправят. Тук хората са много ревниви към своето християнско наследство. В селото има близо 15, 16, 17 до към 20 параклиса, кръстове, аязма и такива проявления на вярата на хората. Така че аз съм сигурен, че в най-скоро време, ако има някъде след зимата тежък проблем, хората ще го оправят. Ето го, Параклис Успение Богородично. И разбира се, традиционното за този край пространство за празници. Беседка хубава с камина, с места за сядане и така. Тегло и Параклис. Сега аз ще стигна там до... Това е всъщност пътеката додолу, но тя е доста стръмна, затова ще съм внимателен, ще изключа балата и после ще ви направя свидетел на красотата на водопада.